Понякога стресът ви кара да се чувствате претоварени, засрамени, изолирани. Един вътрешен глас може да ви каже, че не сте способни или не можете да си помогнете. Понякога вътрешният ви глас не казва истината. Тези нашепвания са резултат от отрицателни преживявания. Те са ехото на жесток вътрешен критик, а не мелодията на вашата реалност. Затова е важно да се научите как да практикувате самосъстрадание, за да можете да се върнете тук и сега. Самосъстраданието се корени в източната философия, където състраданието е всестранно и обхваща в еднаква степен себе си и другите. Развиването му иска време, но има инструменти, които можем да научим. Мантрите, например, могат да служат като напомняне да заглушим вътрешния критик и да пренасочим мислите си. Думата мантрам идва от санскритска дума, която означава прекосяване на ума и има духовно значение. Мантрам или мантра, както се казва, може да бъде кратка дума или фраза, която можете да използвате винаги, когато имате нужда да успокоите ума си. Като я повтаряте бавно, тя може да фокусира мислите ви и да се върнете на място на самосъстрадание. Мантрите се използват от хиляди години точно за тази цел. Те ви позволяват да се свържете с реалността, за да можете да пренасочите ума си. Изборът на мантра е нещо дълбоко лично. За някои хора това е смислена дума или фраза, която носи усещане за заземяване. За други това може да е песнопение или нещо по-духовно по същество. Каквото и да изберете за своя мантра, мислете за нея като за глас, който ви шепне, не с критика, а с нежния глас на приятел. Приятел, който ни напомня, че сме на път към изцеление. Това е възможност да си възвърнете мястото на човешко същество, което заслужава доброта, дори когато се препъва. Да опитаме една заедно. Поемете дълбоко въздух и бавно и спокойно повторете. Рама, Рама. Означава вечна радост в себе си или обичан съм. Повтаряйте това винаги, когато искате да се свържете с настоящия момент. Всеки път, когато говорите на себе си със състрадание, вие отслабвате вътрешния критик, който ви спъва. Независимо дали чрез мантри или като се заземите в настоящия момент, самосъстраданието е от съществено значение във вашето пътуване. Не забравяйте, животът ви се оформя от вашия ум. Човек става това, което мисли.